един ден. Да ми направиш трите имена, Егението, Юлицата на българите. От 130-140 тя глас няма да има. На всеки един, който аз набера по списък, получавам 100 лева като бонус. Ние сме построили един град. Никой никога не го е правил и в Европа. Време е някой да напотупа по рамо. Избори без избор. Така изглеждаше до сега местният вод по Черноморието. Преди 4 години изборите тук се пазиха от частни охранителни фирми, а не от държавата. На предишния местен вод преброихме повече въоръжени охранители пред секциите, отколкото полицаи. В Созопол битката за управлението на града се превърна във война за надмощие между две силови бригади – на Катинара и на Трояница. По селата обикалят джипове и заплашват хората. Всеки го е страх от мутрите. Чувал съм за катинарите и те обикалят вече на време, за да нямам полицейско присъствие, за да не ги хване никой. Какви са заплахите? Че ще бъдат пребити, убити направо и така. Вървят представители на групировките, които твърдят, че ако тези пари взети не излязат като бройки, кокълчетата ще бъдат счупени. Направо отварят къщите и фърлят парите вътре, искаш, не искаш, нямаш избор. Да, съм ще бъде. Искаме да ви питаме, обвиняват ви, че обикаляте селата и плащате хората. Значи има си полицейски органи за това нещо, които ще отидете да ги питате дали съм пушил някакъв. Какво правите тук? Разглеждаме, охраняваме изборите, не виждате. Вие какво правите тук? Не мога, нямам право да говоря. На бача ви пише, че сте охранител. Да. Разбрахме, че охранявате предизборната кампания на един от кандидатите. Разбрахте, не съм аз този човек, който търси. Вие сте. На вас ви казва Троянец. Не, не ми казва Троянец, бъркате човек. Какво правите тук? Отивам да ям шкембе. 4 години по-късно се връщаме отново тук, за да проверим дали страхът, силата и парите могат да обърнат вота на предстоящите избори. Отиваме в Несебър, най-богатата община в България. Известна с това, че едрият бизнес има свой град и пристанище за милиони. Властта управлява едни от най-апетитните черноморски терени, затова и тук предизборната битка трае през целия мандат. А борбата за надмощие намира израз в различни схеми. Най-големият черноморски курорт, купуването на избиратели е маскирано като сделка, с договор за заем. Нашият екип влезе в схемата. С скрита камера заснехме как се набират гласове. Срещаме се с един от посредниците. Този мъж по пряко ровеско Кьоравия твърди, че работи за Динко Пицата. Бизнесмен и общински съветник на Себър, който се кандидатира за трети мандат. Посредникът носи списък, на който пише името на сегашния кмет Николай Димитров и събира гласове за него и за общинския съветник Динко Пицата. Запусти се. Николай Димитров. Да, бе. Ще отидем при кмета, трябва да говоря с него. Няма ли още? Те сме си сигурни. Имам още 20 човека. Само българи. Динко ма съм няма дали ще ми дали пари. Да, бе, да, Динко е. Динко ли ще ти дали? Едно 500 лева ще дава сега. Ко 500 лева? 500 лева ще дали на тебе. А за гласове сега не знам сам, ти си ги държиш. Знаеш ли какво искам? На една ти тратка, на един лист, да ми направиш трите имената, Егението и улицата на българите. За да може аз като да взема пред Динко, да имаш черна бяло. Защото тези скоро ще минават и ви с Динко по къщи. Да, бе, да, бе. В момента така ги държи българите надолу, човек. Да, бе, аз знам. Изкурди, почерпи, почерпи, път. Не искам да направим изкурди банкети. Не, но ме интересува пицата. Да ми даря парите. А колко пари ще раздава? Първи път или 50 лева или 70 лева. От 130-140 лева глас няма да има. По-нагоре. 150. Паше. Потърсихме за коментар общинският съветник, чийто симпатизант заснехме с скрита камера. Имаме записи, в които ваши симпатизанти и на Николай Димитров събират данните на хората и им обещават пари, за да гласуват за вас и за Николай Димитров. Това е поредната, как да кажа, поредната спекулация от ваша страна. Защото е глупаво, разбираш. Дай някой, който ти стимул да събира гласове. И дай ми най-пътя да профилям.
Последно ще давате пари? Последно даваме и ние да блофираме. Значи не иска да дадат 150 и даваме 200. Схемата за контрол на вота е така наречената индианска нишка. Накупеният избирател се дава готова, предварително попълнена бюлетина, която да пусне в урната. Той се отчита след като излезе от секцията с празна. Така кандидатът, който дава парите, е сигурен, че купените гласове ще отидат за него, а не за друг. След всичко е писано това малата, бе. Никой не може да избяга, бе. Ти за изборите циганите, знаеш какво ще имат? Ще имат, знаеш каква тактика ще имат при нас? Всичко е писано, знаеш каква тактика ще имат? Каква тактика? Каква тактика ще имат, човек? Ще фърли на тебе цигани, няма фърли на мене. Каква тактика ще има? Бе, такава не си, ами тактика. Добре, аз ти гледам, че трети мандат за Динко, и дето ги правим ние номерата, ти въобще не ги знаеш. Цигана никога няма ти гласува, тебе никога. Той ще взел, те взимат от всички партии пари за Динко малата. Да, му готовата отвънка и да блъска. И обещавали ли сте на хората, които ви подкрепят на изборите, гласуват за вас пари? Не, не съм обещавал. Аз за себе си гарантирам, че няма човек, който да ви каже, че съм дал една стотинка. Обещавали ли сте да платите, ако спечелите изборите? Банкети мога да направя. Банкет. Сигурно аз имам симпатизант, сигурно ще им правя. Може всеки един да пита дали на някой съм дал пари. Попитахме местните хора. В селата в община Несебър открито се говори за купуване на гласове. Купуването го знае цялата община и не само в нашето село. В всички села наоколо, в които са към общината. Раздават им ядене, кебапчета, пилета, пари, един път по 30 лева, втори път по 30 лева, трети път по 30 лева. Минава един човек, който раздава парите. Минава на определени хора. На определени хора дава, на определени хора не дава, защото ние, той ги знае, че няма да са с неговата партия. Има един, който му вика Дин Купицата. Той купува гласове за кмета на общината в момента, който е Николай Димитров. И това го знае цялото село. Колко души са купени в момента? Доста. Защо вие да не купувате гласове? Защото аз няма да имам толкова пари. Вие нямате пари. Да кажем, нещо. С тези купувания, ако има такива, някой ще се изпати тази. Със сигурност ще го казвам. Аз съм прекалено прозорлив да не се занимавам с гласове. Офертата е първоначално 200 лева за всеки един избирателен глас. Сега получават една втора от обещаните пари и един-два дена преди изборите ще получат втората половина. Списъците са изготвени. Този мъж вече получи оферта да набира гласове за изборите. Фиктивно трябва да подписва договори за заем, в случай, че някой от списъците с избиратели, на които е платено, попадне в полицията и започне разследване. Предложиха ми да събирам хора за изборната кампания, като на всеки един, който аз набира по списък с трите имена и данните, получавам 100 лева като бонус. И избирателът щял да получи още 100 лева. Повече от половината от гласовете вече са купени. Кметът на община Несебър Николай Димитров, който се кандидатира за втори мандат като независим, отказа среща с нас. Не желая с вас да говоря. Тук по целия Несебър ходите по улици. Няма ли срам? Аз събирам подписи, защото закона изисква да събира подписи. Ако сте неграмотна, прочетете закона, това са списъците. Това горе гледа, Господ, рано или късно. Хората в селата на Несебър обаче, за разлика от кмета, вече не чакат Господ. Разказаха ни, че не са получили полагащите им се социални помощи от дърва за зимния сезон, защото не са казали за кого ще гласуват. Дървата се раздават на определени хора. Които са към Николай Димитров, са носят дърва. Които не са, няма. Дървата трябва да са за всички пенсионери. Обещаването на пари за изборите върви с обещанието за социални помощи, потвърди разследването ни. На тебе трябва българи стабилни. Дай че отиде вкъщи, допреждаваш ги, так, так. Е, това е. Като може да минеш после от министър Динко, защото ще минава си. Вкъщи. Имаш всъка и минаваш ти вкъщи. Так, да, так, бе, так, да, бе. Так, и това е. Той на тях ще даде пари, на тебе ще даде двойно. Да, бе, да, бе. Това ще направи една бомба, така той. Ще му кажа там, че няма ни майка, ни баща, няма нищо. Поне Петко бика дърва да го оправим от общината. Ние кога ще говорим?
Освен безплатни дърва, Несебър се ползва и безплатен пясък от незаконна кариера на 500 метра от градата на общината. Тя е разположена върху дюните, които са изключителна държавна собственост и са защитени от закона. Хората в квартал Черно море, където се намира незаконната кариера, твърдят, че дюните се унищожават ежедневно. 4-5 камиона, големи машини, изнасят пясък за бетонния възел на динкопицата. От това място се взима пясък и оттам се правят дали вар, дали бетон. Неговите камиони изнасят пясък за там. Кметът на Несебър Николай Димитров твърди, че не е видял незаконната кариера до общината, тъй като нямал бинокъл. Понякой се излозва незаконно пясък, се вижда, ние ще пътим екологията, ще проверим. Вие не сте ли видели, това е на половин километър от общината? Ми, това може на половин километър от общината, аз съм отпуск от един месец и нямам бинокъл за предаване какво става от на половин километър от общината. Това е една незаконна кариера в дюните на Несебър. Там се изгребват стотици кубици пясък, което е от защитена все пак местност дюни. Този пясък се използва дори от фирми, които са заети в дейностите по обществените поръчки, въобще по строителството в града. Атанас Терзиев е основният опонент на кмета за предстоящия вод. Доскоро беше лице на местната партия Дела, която се вля в ГЕРБ. Предизборната битка за кметския пост в Несебър започна само година след провеждането на миналия вод. Партия Дела стартира кампанията си срещу действащия кмет още през 2008 година с многобройни сигнали за злоупотреби от страна на Николай Димитров. Общината, която е спрягана за най-богатата, община, която това управление пое с преходен остатък от 27 милиона, в момента е източена. Работи се чрез подставени фирми. По този начин не остават преки следи. Несебър е единствената община в България, в която едрият бизнес управлява официално града. В Общинският съвет доминират местните бизнес партии. Една от тях е море на братята Динко и Йордан Диневи. Те твърдят, че бюджетът на компаниите им надвишава в пъти бюджетът на общината. За нас корпоративният вод не е този, който аз да посоча и да кажа, ето така ще вървим напред, вие трябва да ме подкрепите. Хората сами усещат за какво става въпрос. Тоест, че през тези 4 години живота им се подобрява. Така че е силно да се каже и неправилно в голяма степен корпоративен вод на това място. На това място в курорта Свети Влас откриваме истински частен град. Мога да ви кажа нещо, което не съм казал пред друга телевизия. Ние сме изградили един град, като всички тези улици, които виждате, тази част, която условно е наречена Диневи резорт, всичко това е изградено с наши средства. Асфалтите, тротуарите, палмите, осветителните тела, всяка тревичка, която виждате тук, е наше дело. И ние сме го инвестирали не с пари на общината или на държавата, а със собствени средства. Ние сме построили един град. Никой никога не го е правил и в Европа. Време е някой да напотупа по рамото. Частният град, построен от братя Диневи, си има и частно пристанище за яхти. Опитите на държавата в лицето на ДНСК да го затвори се провалиха, след като съдът Бургас отмени заповедта на строителния надзор. В момента в Националната следствена служба се води друго дело за пристанището. Говорителят на Софийската градска прокуратура Маргарита Немска съобщи, че той е срещу длъжностни лица от Министерството на регионалното развитие и благоустройството, които са разрешили строителството. На нас никога не е стоял въпроса с законността на пристанището. Понеже това е една сложна юридическа материя, следваха обвинения, които нямаха доказване. За нас всичко е приключило. Никога сме нямали пряко обвинение, че ние сме направили нещо, което е незаконно. Държавата ни е дала, ние сме го направили. Не може да е частно. Морето продължава да се бъде държавно. И ние всяка година за това се плащаме акваториална такса.
вярваме, че ние сме добри стопани на това място. Кои ще са новите стопани на Несебър, предстои да разберем. В най-богатата община в България има частен град, но частни избиратели няма.